Пловдив. Малко известен факт е, че в сърцето на Балканите има един град, където се намират останки от цивилизация много по-стара от римската. Град на повече от 8000 години, истински съвременник на древна Троя. Днес името му е Пловдив, но за траките е Евмолпия, а македонският владетел Филип направо го кръщава на себе си – Филипополис. Това е град многолик, променящ се през вековете, който е бил притегателен център за всички големи цивилизации, населяващи тези земи. Траки, римляни, никой не е искал да напусне доброволно този пленителен град. Тракийците го ограждат с крепостни стени, римляните строят акведукти, укрепления и обществени сгради. Времената се менят и с тях неизбежно и завоевателите, но градът остава непоклатимо на мястото си. Пловдив се намира в живописна Тракия и е задължителна дестинация за любителите на историческия и културен туризъм. Със своята богата античност, колоритно средновековие и уникална възрожденска архитектура, той предлага вълнуващо пътешествие във времето. В рамките на 24 часа запаленият турист може да прекоси история, създавана цели 8 хилядолетия. Съвременният център на Пловдив е построен върху антични римски улици. Той е своеобразна разделителна линия между стария и новия град. Затова се казва, че градът води двойнствен живот – в миналото и в настоящето. Старият град предлага историческа разходка в различни епохи. На една улица съжителстват възрожденски къщи, модерно кафене и античен театър. Построен още по времето на император Марк Улпий Траян, античният театър в Пловдив е един от най-запазените в света. Той има чудесна акустика, дължаща се на самата му архитектура, и до днес е предпочитана сцена за концерти и представления. Разходката из стария Пловдив е като приказка, в която е объркано времето. Античност и барок, елементи на Ориента и западна средновековна архитектура. И за да повярвате в истинността на приказката, многобройни антикварни магазинчета продават парченца история. А ако просто искате да запазите спомен от това приказно място, дюкяните за сувенири ви предлагат добър избор. Античният стадион на Филипопол е друг бисер от епохата на античността. Намира се на площад Джумаята и е експониран под нивото на уличното движение. Построен е в малоазийски стил, като седалките са разположени на 14 мраморни реда, издигнати върху подпори във формата на лъвски крак. Атракция за туристите днес са и Римския форум и Одеона. Старият Пловдив е уникален жив градски организъм, където едновременно съжителстват хора, музеи и галерии, действащи храмове, уютни кафенета и възрожденски къщи. Истински подарък за туристите са етнографският музей, историческият музей и музеят на авиацията. Тук са събрани на едно място цели страници от историята на Пловдив. И тъй като градът е приютил хора с различно вероизповедание, разнообразни са и религиозните храмове. Църквата Свети Константин и Елена, намираща се върху самата крепостна стена на Акропола, напълно хармонично съжителства в стария град с Джумая джамия, катедралната и митрополитската църква. Пловдив не е само история, в него има и модерно настояще и космополитно бъдеще. Бизнесът го познава най-вече с Пловдивския панаир. Проходил преди повече от 100 години, днес той е най-големият панаирен комплекс в Югоизточна Европа. Повече от 350 000 квадратни метра площ целогодишно привличат изложители от цял свят. Това е Пловдив, град с много история и култура, където минало и съвременност се преплитат. В тази смесица от етноси, исторически пластове и бурен модерен живот, той преминава през вековете и се отправя към бъдещето.